това е най-сладкият дизайн, който съм виждала някога. Здравейте, хора, и добре дошли отново в канала ми. За тези, които за пръв път пристигат, аз съм Лора и се радвам, че сте попаднали на мен по някакъв начин. Добре дошли в видео номер 11 от поредицата с разопаковане на български абонаментни кутии. Като за това видео съм супер развълнувана, тъй като кутията, която ще ви покажа, е нова за канала и нова на пазара, но като казвам нова, съвсем нова. Това е тяхното първо издание и съм горда да ви представя Otter Crate. Това е лайфстайл месечна кутия, в която се съдържа книга и други допълнителни подаръци. Книгата е изненада, не я разкриват предварително, като тя е такава, която е издадена на български език през последните 45 дни. Otter Crate има страхотна концепция, тъй като освен книгата, в нея се съдържат много други изненади, които ще видим какви са, но те са изцяло от български творци, малки български бизнеси и така Otter Crate им помага да се разраснат и в същото време тяхното изкуство да достигне до нас, за да можем ние да му се порадваме. Кутията изглежда по този начин, хора. Това е най-сладкото нещо, което съм виждала в момента, в което я видях. Направо ми грабна сърцето, трябва да съм честна, просто дизайнът е страхотен. И не очаквах да е толкова голямо, честно казано, изобщо размерите и доста ме изненадаха и тежи на всичкото отгоре. Кутията ми е любезно предоставена от екипът на Otter Crate, за да мога да ви я представя и да споделя мнението си за нея. Цената на кутията е 38 лева на месец, като това е тяхната кутия за месец март. Можете да проверите за все още налични бройки за месец март, но в случай, че са привършили, можете да поръчате кутията за месец април. Доставките се извършват към края на месеца и мисля, че покрихме каквото трябваше да се казва. Предлагам ви да започнем с разопаковането, защото просто нямам търпение. Когато се отвори, кутията изглежда по този начин. Нещата са грижливо опаковани и отгоре ни чака брошура с информация за продуктите. Ето как изглежда кутията, когато се отвори. Страх ме, че ще изпаднат нещата. Първият продукт в кутията е от любимите ми. Затова реагирам така. Това е свещ на марката Senticue. И това е ароматна свещ с дървен фитил. Хора, тези дървени фитили са толкова готини. Доколкото съм чувала, не съм притежавала, но със сигурност ще го пробвам това. Те, докато горят, се чуват все едно гори камина. И усещането е още по-приятно от самата свещ. Свещта се казва Флеурс от Сентик. В нея пише: този фин флорален аромат ще ви отведе насред безкрайни полета от бели цветя, огрявани от топлите слънчеви лъчи. Харесва ми представата за такова нещо. Нека видим дали ще ни отведе наистина там. Ето как изглежда самата свещ първо. Пише, че има 30 часа горене, което си е доста добре за свещ. Наистина имам мирис на бели цветя. Или поне така си втълпих, като го прочетох описанието, но хора, миризмата е пролет. Пролет. Много пролет на миризма, много свежа. И е еко соева свещ, които, доколкото знам, са от най-добрите свещи. И ето как изглежда дървеният фитил. Леле, нямам търпение това да се пробва. И ето самата свещ. Има логика в кутия с книга да има свещ, според мен, много голяма логика и много се радвам, че е такава интересна, качествена свещ. Дървеният фитил ме спечели определено. Цената ѝ е 18 лева на тази свещ. Горе-долу соевите свещи по толкова вървят от тези размери наистина. Но това е много приятно нещо. Следващият продукт в кутията е опакован, но аз знам какво е, защото този продукт беше единственият, който разкриха от цялата кутия за целия месец Otter Crate. И това е масло за тяло на марката Flora's Secret. Това е 100 мл шоколадов мус.
става все по-прекрасно. За него пише, че е прекрасна комбинация от биомасла от какао и карите в съчетание с кокосово масло, жожоба и сладък бадем. Това са едни много хубави съставки за лосьон. Така да, за масло за тяло. Тези ценни съставки попиват лесно в кожата, оставяйки я кадифено-мека, подхранена и спленяващ аромат, като препоръчителната му цена е 19,80. Ето как изглежда маслото. И нека видим, тестваме, защото обикновено такива био аромати не са точно шоколадов мус, но съм имала и доста любими такива. Ето как изглежда продукта, доста е пълен. Като имате в предвид едното масло за тяло, което беше Chocolate Lover или Coffee Lover, то беше пълно до половината на тая купичка. Това е пълно догоре. Хора, ето това е миризма на шоколад. Другите, които пишат, че имат шоколадова миризма, нямат. Те имат био какао нещо си миризма, но това е... Мирише ми на черен лин шоколад. Нека тестваме всъщност как е на допир. Началото малко трудно почва да се разтапя, но после става доста лесно. От гледна точка на дали попива, остава едно по-тежко чувство за крем. Но все пак това е масло за тяло, не е лосьон и те обикновено са по... една идея по-тежки. Много съм доволна от това, определено ще му дам шанс. Нека продължим нататък. И тук имаме две брошурки. Едната е на марката For a Secret, на която е и това невероятно миришещо масло за тяло. Никога не съм чувала марката, между другото. Но както казах, Hotter Credit подкрепят български бизнеси. Има брошура с информация за няколко от продуктите, които правят For a Secret. И между тях има билков серум за лице, маслото за тяло, което явно се предлага в различни аромати. Имат масло за коса, крем ексфолиант за тяло, който изглежда много готино с жасмин и мента, и балсами за устни, които също се предлагат в няколко аромата. Определено и балсамите ми за устни бих пробвала, ако миризмата е такава прекрасна на всички продукти. Проверете For a Secret, защото ми изглежда, че нещата, които произвеждат, са доста качествени. Но да, не се бях замислила и за свеща, че отново е на българска марка. Това е невероятно представяне за българска марка. Изключително красива опаковка и с тези дървени фитили, както казах и преди малко, просто не спечели. И другото, което имаме тук, е нещо като картичка с карта, с която не съм много запозната и няма информация, но е доста красива и съвсем спокойно може да се използва наистина като картичка за някой близък човек. И последното, финалът на нашата кутия, той е и главната звезда, книгата. Нека видим коя е тя. Авторът е Олга Токарчук и книгата е Правек и други времена. Тази книга е спечелила Нобелова награда за литература през 2018 година. За книгата пише, че е ново издание на култовият роман Правек и други времена. Препоръчителната цена на тази книга е 16 лева и 90 стотинки. Ще прочетем все пак горе-долу за какво се разказва. Правек пулсира архетипното сърце на времето. Тук живее всяка болка и всяка надежда на всеки, който някога е съществувал. Човек, животно, предмет или ангел. Правек е цялото значение за света. Прави историята на битието и неговото сгъстено дозрив настояще. Звучи ми доста интересна и сериозна книга. Ще се радвам да стигна до нея, да я прочета и да мога да видя какво мисля за нея реално. Но това е книгата, която се съдържа в Hotter Credit. И между другото всичко е обвързано някак в, с оранжевата тематика. И сега разбрах картичката, защото не ми беше изобщо известно какво е това, но те си вървят заедно с книгата. Това са всички продукти в кутията. Да обобщим продуктите в кутията с следните. Имаме книгата, която е главният герой на кутията. Имаме масло за тяло с невероятно, не мога да ви го опиша, невероятно хание на шоколад. Имаме картичка, която си върви с книгата и
честно да ви кажа, може би моето любимо нещо от тази кутия, тъй като много, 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 много искам да пробвам тези дървени фитили. Това е тази невероятна соева свещ, която е доста голяма като размер. Общо взето, нещата са доста добре подбрани. За книгата не мога да кажа нищо по въпроса, тъй като по-скоро това не е моята литература, която обичам да чета, и не съм имала допир с много такива книги, но ще ми е много интересно да и дам шанс и да видя къде ще ме отведе. Със сигурност, що ме в кутията, заслужава да бъде тук. Освен това, нали, Нобелова награда, така че със сигурност ще си заслужава да бъде прочетена. И между другото, брошурата на информацията е толкова красива, не знам дали ви я показах, но просто много са се постарали и в нейната изработка. Личи си старанието в всеки един детайл на кутията и изключително много ми харесаха нещата, които бяха в нея. Малко ме изненада броят на продуктите, тъй като са три книга, свещ и маслото за тяло, но за сметка на това са качествено избрани и са такива, които наистина доста ме вдъхновиха, ако така мога да се изразя. Общата стойност на продуктите в кутията възлиза около 55 лева. Самата кутия е 38 лева, което не е толкова голяма възвръщаемост, но нека не забравяме, че тези кутии са малко по-различни от кутиите с козметика. Такива лайфстайл месечни кутии цената обикновено е горе-долу малко над това, което плащате. Тук идеята е съвсем различна и това е да си доставите този елемент на изненада и да опитате нови неща на български производители, и е напълно нормално да няма някаква огромна възвръщаемост. В Dicebox мисля също беше горе-долу това, което плащате, малко отгоре общата стойност на продуктите. Радвам се, че успях да ви запозная с първото издание на кутията. Имайте в предвид, че това е тяхното първо издание. За първо издание смятам, че са се справили просто невероятно. Дизайнът им е изпипан, нещата са направени като хората и се личи, че са правени с желание и с любов. Поделете ми вие какво мислите за кутията долу в коментарите, ще се радвам да чуя вашето мнение. Ако искате да прочете кутията им за месец април, можете да намерите линк към сайта им долу в описанието на видеото. Благодаря ви, че гледахте и че стигнахте до тук. Абонирайте се за канала ми, ако вече не сте, за да може да се развивам заедно с вас и да ви показвам още много-много български кутии. Дайте един лайк на видеото, ако ви е харесало, и това, което остана да ви пожелая, е бъдете здрави и щастливи, и до нови срещи!